Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, така казва Бог. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, така казва Бог. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Да възлюбиш Господа твоят Бог за цялото си сърце и душа, за всички аз и ум и сила, така казва Бог. Да възлюбиш Господа твоят Бог за цялото си сърце и душа, за всички аз и ум и сила, така казва Бог. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. О, да, да. Неща, които аз не знам. Ще ми покажеш, ще ми покажеш неща, от които се нуждая, аз знам. Като викам към теб, викам към теб, ще ми отговориш. Аз викам към теб, аз викам към теб и аз знам, ще отговориш, защото толкова добър си ти. О, да, да, да. Защото толкова велик си ти. Алелуя. Аз знам, обичаш ме. Аз знам, обичаш ме. Аз знам, обичаш ме. Ти си с мен. Твоят жезъл, о, да, да, и твоята тояга, о, халелуя, те ме утешават, амин. Водиш ме в прави пътеки, заради името си, кажи го с мен. Заради името си, кажи го пак. Заради името си водиш ме, аз знам, кажи го пак. Заради името си, да, да, да. Заради името си, о, о. Заради името си водиш ме в прави пътеки. Приготвяш трапеза в
в присъствието на моите неприятели. Чашата ми се прилива. О, да. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на животът ми. И аз ще живея завинаги дома Господен. Кажи: завинаги, завинаги, алелуя, завинаги в дома Господен. Ще извикам аз към Тебе и Ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Кажи го пак! Ще извикам аз към Тебе и Ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Кажи го пак! Ще извикам аз към Тебе. Да, точно така извикай. И ще ми отговориш, аз знам. Викай към Господа и Той ще отговори. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към Тебе и Ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към Тебе и Ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам.